осъди насилието в Капитолия. Жертвите на щурма вече са 5, след като и полицай починал раните си по време на безредиците. Преминахме през напрегнати избори, емоциите се нажижиха, но сега страстите трябва да се успокоят, а спокойствието да се възстанови. Кой е стрелецът, който рани жена в новогодишната нощ в Ловеч? Всички детайли, които разкрива полицията на живо. Теодор Лошев, най-влиятелният аниматор в света за последните 25 години, според престижна международна анкета. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Без законови промени не може да има гласуване с мобилни кутии и мобилни секционни избирателни комисии, както и гласуване по пощата. Това обяви председателя на ЦИК Александър Андреев на поредния кръг консултации за изборния процес с президента Румен Радев и вицепрезидента Илияна Йотова. Ирина Цонева сега с подробностите. Добър ден! Добър ден! В началото на срещата държавният глава постави въпроси, възникнали в поредицата от консултации, които той проведе през изтеклите дни. Подчерта отново, че да се запази здравето на хората и да се гарантира конституционното право на глас на всеки българин е основен приоритет на президентската институция, а там, където секциите са над 300 човека, да има машини. Както ти каза Юлия, той поиска мнението на Централната избирателна комисия. Дали са нужни законови промени, за да може да се гласува по пощата от сънародниците ни в чужбина, както това се е случило в Румъния, която той даде за пример, и се оказало, че гласувалите ни сънародници зад граница по пощата са много повече, отколкото гласувалите по обикновения начин. Попита също дали е възможно да се осигури правото на глас на всички карантинирани чрез мобилни кутии, мобилни секционни избирателни комисии. На този въпрос, на тези два въпроса, той получи категоричен отговор от Александър Андреев, че това не е възможно. И самият Андреев така предложи, ако мога да кажа, предстоящия изборен процес да се организира в рамките на съществуващото законодателство. Президентът попита за мнение ЦИК и дали е възможно удължаване на изборния ден. Както той, така и председателят на Централната избирателна комисия обърнаха огромно внимание, че най-важното в предстоящите избори е да се гарантира тяхната прозрачност. Президентът благодари и на медиите, че отразяват всеки ден всички консултации. Вижте обаче какво каза той по тази тема, както и Александър Андреев. Вчера така с учудване гледам някои репортажи, че президентът предлагал и лансирал идеята гласуване в два дни. Тя се поема вече и от водещи на блокове и така нататък. Нека бъдем коректни. Заявих много ясно, че към мене постъпват идеи и предложения за гласуване в два дни. И аз естествено да ги споделя с кой, с кметовете, върху чието плещи ще легне тази отговорност. И това не е моя идея. Знам какво би означавало това, но нека се обсъди. Защото има хора, които мислят по този начин. Нека се види и кметовете да кажат какви проблеми огромни има, ако тръгнем на този вариант. Не лансира президентът такава идея. Най-важното, което предстои пред всички нас и пред Централната избирателна комисия, това е общественото доверие в изборния процес. И това доверие в обществото към изборите и към органите, които го организират, на първо място с Централната избирателна комисия и на цялата изборна администрация, е свързано с факта, че Централната избирателна комисия като държавен орган е натоварена с това да гарантира конституционните права на избирателите, т.е. на всички български граждани да могат да упражнят своите избирателни права. В следващите дни предстоят консултациите на президента Румен Радев и вицепрезидента Илияна Йотова с непарламентарните политически сили, а след това и с парламентарните. От всички тях, когато
предоставят членове на секционни избирателни комисии, президентът поиска да имат достатъчно резерви заради пандемичната обстановка, особено тези, които ще се грижат за даването на глас от карантинирани български граждани. Благодаря, Ирина Цонева, с подробности за консултациите при президент Радев. Кметът на Перник Станислав Владимиров с коментар за напрежението в БСП след изключването на Георги Гергов от партията. В сутрешния блок на БНТ той заяви, че винаги е получавал подкрепа от БСП, но е имало атаки от лидера на партията Корнелия Нинова. Единственото, което се случва в момента в моята партия, е разчистване на някакви лични сметки, което е изключително жалко в... Особено в периода преди изборите, казвам с най-голямо огорчение, защото всички ние сме в тази партия, всички ние имаме някакви цели, някакви идеи, за да сме в БСП, но това, което се случва в моята партия, веща е много тежка катастрофа на изборите, защото последната една година, година и половина, единственото, което може да асоциираме с БСП, е вътрешно партийната саморазправа. Тази жена се оказа изключително идейно неподготвена, организационно неподготвена. Пловдивската структура на БСП внесе протестна позиция срещу изключването на Георги Гергов от партията. Според тях става въпрос за война за листите на партията в Пловдив преди парламентарните избори. Събралите се не искат да си ходят, решени са да изчакат лидерът на БСП Корнелия Нинова. Продължава реформата в БСП, написа преди минути в профила си във Фейсбук Корнелия Нинова. По думите й се предлагат управленски политики, базирани на изготвената, обсъдена в над 500 срещи в страна и приета от Конгрес на партията Визия за България. Те ще послужат за предизборна платформа на БСП. И сега към новините отвъд океана. Доналд Тръмп изрази възмущение от насилието по време на щурма на Капитолия, извършен от негови привърженици. Отиващият си президент откри пътя пред новата администрация, без да произнесе името на наследника си Джо Байден, но обеща мирно предаване на властта. Доналд Тръмп се върна в Твитър с ново видео. Президентът на Съединените щати, който временно беше блокиран от платформата за 12 часа, осъди действията на поддръжниците си, но смекчи тона. Демонстрантите, които проникнаха в Капитолия, оскверниха седалището на американската демокрация. Тези, които извършиха актове на насилие и разрушение, не представляват нашата страна, а тези, които нарушиха закона, ще платят. Преминахме през напрегнати избори, емоциите се нажижиха, но сега страстите трябва да се успокоят, а спокойствието да се възстанови. В близо 3-минутното видео Тръмп отново настоява, че досегашните му действия са били в защита на демокрацията. Той казва, че вярва в необходимостта от реформа на изборния закон, но признава утвърдените от Конгреса резултати от президентските избори. Без да споменава името на избрания за нов държавен глава Джо Байден, Тръмп обеща. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточи върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. На пресконференция без възможност за журналистически въпроси, говорителката на Белия дом Кейли Макинън съобщи, че президентът и неговата администрация осъждат с възможно най-силните думи атаката срещу храма на американската демокрация. Междувременно още хора от близкото обкръжение на Тръмп се разграничиха от него. Министърът на образованието Бетси Девос подаде оставка. Тя опреква президента, че е разпалил безредиците в Капитолия. По-рано министърът на транспорта Елейн Чао, която е съпруга на лидера на мнозинството в Сената Мич МакКонъл, също се оттегли с мотива, че е потресена от метежа. Европейската комисия е поръчала допълнително 300 милиона дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer и BioNTech. Това съобщи председателя на комисията Урсула фон дер Лайен. Според нея, държавите се справят добре с разпространението и организацията на имунизационния процес. Ресторантите, кината и ски-курортите във Франция остават затворени до февруари. Решението на властите е в контекста на увеличаващият се брой на новите случаи на COVID. В Испания заразените до момента вече са над 2 милиона души. След като във Франция бяха регистрирани повече от 25 000 нови случая на COVID-19 за денонощие, правителството обяви, че баровете и ресторантите няма да отворят поне до средата на февруари. На 20 януари ще стане ясно дали в началото на следващия месец ще заработят театрите, кината и ски-курортите. Въпреки започналата имунизация, коронавирусът продължава да се разпространява бързо, а болниците са под огромен натиск.
Всички дейности и всички места, които в момента не работят, ще останат затворени до края на този месец. В музеи, кина, театри, концертни зали, спортни и развлекателни центрове няма да има смекчаване на мерките през следващите няколко седмици. Франция е на седмо място в света по смъртност от COVID-19. До момента в страната са установени и 19 случая на новия щам, включително две огнища, едното в Париж. Испания стана четвъртата западноевропейска страна, в която заразените до момента с коронавирус вече са повече от 2 милиона души и броят им продължава да расте. Властите в северната област Кастилия и Леон обявиха, че затварят търговските центрове и спортните зали и удължават забраната за пътувания до други региони. Жителите на Каталуния нямат право да я напускат за 10 дни, освен за спешни пътувания. Въпреки това, мерките в Испания не са от най-строгите в сравнение с други места в Европа, а 60% от испанците смятат, че правителството трябва да засили ограниченията. Пандемията се управлява внимателно, за да може бизнеса да работи, заяви премиерът Бойко Борисов при посещението си в Банско. Той похвали приходните агенции за добрата събираемост и посочи, че са създадени всички условия за успешна вакцинационна кампания. Министър-председателя се запозна с реализираните в града инфраструктурни проекти с държавно финансиране. Той бе придружен от здравния министър Костадин Ангелов. Премиерът акцентира върху по-меките мерки, които България прилага за ограничаване на пандемията. Да, го правим, защото много внимателно управляваме пандемията, за да може бизнеса да работи. И тази Банско, не сме спрели ски туризма и сноубордистите и всички, които в момента карат и пустуват. Здравният министър обясни, че за да не се натоварват финансово хората, бизнеса и общините, антигенните тестове, които бяха приравнени с PCR-ите, също се заплащат от държавата. С позволение на Министерския съвет 15 милиона се отпуска да осигуряваме антигенни тестове за цялата държава, Премиерът похвали работата на приходните агенции. Защото пък приходните агенции успяха да съберат пари, за да можем всички да те огромни плащания да минат. Те са 15 милиона за тестове, но 15 милиона за дезинфектанти, 30 милиона за ремдесивир. Мога да ги изброявам и те минават 100-200 нагоре. Според Борисов са налице всички условия, за да се проведе много добра вакцинационна кампания. Пандемията е ужасно нещо, което се случи на света. Дай Боже с ваксините, вече имаме и на Модерна одобрени. И съм убеден, че министъра и здравните ни власти те направят така, че да направим и една чудесна вакцинация за пример. Той акцентира и върху социалните мерки, като визира допълнителните 50 лева за пенсионерите, които от вчера вече се изплащат. В пандемията мисля, че ги оценява добре. Като помощ, ако съм от двама възрастни, са 100 лева в семейство и се усещат. Да и са много пари, 106 милиона на месец. Они те разпръснати и държат по 50 лева. Борисов се ангажира да се отпуснат средства за местната болница и за инфраструктурни проекти в Банско. Той припомни, че за последните две години от различни програми около 20 милиона са влезли в Благоевградска област и в региона. У нас днес се очаква да бъдат готови списъците на хората, които желаят да се вакцинират от втората фаза на имунизационния план. В нея са включени социални работници, възрастни хора от домовете и педагогически работници. Над 11 100 са медиците на първа линия, които вече са вакцинирани. Повече от 3200 за последното денонощие. Всички те трябва да получат втора доза от ваксината, за да придобият траен имунитет. С цел вакцинацията да покрие по-голям брой хора за по-кратко време, се заговори за отлагане на втората доза. Това обаче може да повлияе на ефекта на ваксината, смята имунологът доктор Велизар Шиваров. Ако пък се отлагат масово втора вакцинация, ние с цел да бъдат превакцинирани повече хора, при ограниченията производствени мощности и голямата нужда, не е сигурно дали ще можеш да гарантираш в някакъв обозрим период поставянето на втората ваксина. И тогава има голяма опасност много хора да останат с непоставена втора доза, което пък да увеличи риска от заразболяване, което пък съответно ще доведе до увеличаване на невярата в вакцинацията.
867 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 9911 теста през последното денонощие. Положителни проби са дали малко под 9% от изследваните. В болница остават 4250 пациенти, 377 от тях в интензивни отделения. 1402 са оздравелите, а починалите 56. Изпълнителният директор на летище София Владимир Рапунджиев е подал молба за напускане, потвърдиха от Транспортното министерство. Рапунджиев е представил лични мотиви. Той ще продължи да изпълнява задълженията си до назначаването на нов директор. Заловиха мъжа, който в новогодишната нощ простреля жена в Ловеч, докато играе хоро. Той е направил пълни самопризнания, а преди час от прокуратурата в града изнесоха и още факти около инцидента. Мирела Дончева включваме с детайлите по случая. Добър ден! Добър ден! Преди около час приключи брифинга на прокуратурата в Ловеча. До разплитането на случая се стига, след като тук на място, пред жилищния блок, в който се случва инцидента, беше направен следствен експеримент. Задържаният мъж е на 46 години, живее в един от съседните блокове. Това, което стана ясно от прокуратурата, е, че той е стрелял от терасата си с незаконно притежавана въздушна пушка, която е преправена в малокалибрена. По думите на окръжния прокурор на Ловеч, не е имало умисъл в стрелбата и тя не е била насочена конкретно към 42-годишната жена, която пострада. Иначе стана ясно, че извършителят на стрелбата е осъждан и преди за престъпление в сферата на транспорта, но след това е бил реабилитиран. Той е привлечен като обвиняем за извършени две престъпления, които на този етап са с работни обвинения. Едното е за причинена телесна повреда, а другото за хулиганство, извършено с дързост и цинизъм. Чуйте още от това, което изнесоха като факти от прокуратурата. Извършителят е установен, същият е задържан, привлечен е като обвиняем за извършени от него две престъпления по смисъла на материалния закон, които на този етап са работни обвинения. Едното от които е за причинена телесна повреда и второто е за хулиганство, извършено по с дързост и цинизъм. 46-годишният мъж е задържан за 72 часа, а иначе е важно да припомним, че състоянието на 42-годишната жена, която пострада, е добро и тя е вън от опасност за живота. Благодаря. Информация на Мирела Дончева от Ловеч. А в русенското село Табачка безразборна стрелба срещу състезателни коне във ферма. Неизвестен за сега извършител е прострелял един от конете, който е балкански шампион по езда. Наложило се животното да бъде евтаназирано. Във фермата си Ахим Байеро отглежда 30 спортни коне. Повечето са печелили международни състезания. Заради топлото време през нощта не били прибрани в конюшните, а били оставени на открито във фермата. На сутринта работниците открили ранената азиатска кобила Амазон. По нея е стреляно, вероятно с карабина. Веднага извикали полиция и ветеринар. Видяхме, че коста е счупена и животното няма как да бъде излекувано. И конът ще трябва да бъде убит. Ветеринарът каза, че е работил тук от 23 години и никога не е виждал подобна жестокост и че е шокиран. С Амазон от 7 години е тренирала Габриела Стойнова. Аз просто все едно загубих мой приятел. Много е тежко. Собственикът на фермата е германец. Живее в Табачка от 15 години и казва, че няма врагове. Кметският наместник Петранка Драганова също не може да си обясни проявената жестокост към животните. Това е нечовешко просто. По случая е заведено досъдебно производство срещу неизвестен извършител. Предстои и назначаването на балистична експертиза.
Зрелищна акция на полицията в центъра на Русе. Арестуван е 39-годишен мъж, занимавал се с употреба и разпространение на наркотици. Полицаите са причакали мъжа пред дома му на улица Цари Брод в късните часове на деня, но той се опитал да избяга с автомобила си. Последвала гонка, като в нея се включили 5 полицейски патрула. Задържан е до хотел в центъра на Русе. Според източници на БНТ, при обиск в дома му, който продължил с часове, са иззети наркотици, по всяка вероятност кокаин. Все още няма информация за намереното количество дрога. В понеделник започва данъчната кампания за годината. От 11 януари стартира и подаването на декларациите за доходите на физическите лица в офисите на приходната агенция. Гергана Гайдарова сега с подробностите. Добър ден! Здравейте! Тази година от Националната агенция по приходите не очакват опашки по време на данъчната кампания, тъй като статистиката показва, че вече около 90% от декларациите се подават онлайн. Важно е обаче да се знае, че се въвеждат нови срокове за юридическите лица. Те ще трябва да подадат декларациите си в срок от 1 март до 30 юни. За физическите лица срокът е от началото на кампанията 11 януари до 30 април. Но от НАП ни съветват да не бързаме. Ето защо. Ако говорим за един стандартен гражданин за едно физическо лице, което трябва да подаде данъчна декларация, например има доходи от хонорари. Ако у него напира желание да го направи на 11 януари, по електронен път това ще е възможно, но с конвенционалната електронна услуга, т.е. с непредварително попълнената данъчна декларация. Няма особен смисъл да се бърза с две думи, а защото през март месец данъчната декларация на същия този човек ще бъде вече предварително попълнена с данните, които неговия работодател или платец на хонорари е изпратил в Националната агенция за приходите. И така, за подаващия ще остане единствено задължението да провери дали данните са попълнени коректно и ако това не е така, да нанесе своите корекции. За да подадем онлайн декларациите си, пък трябва да имаме или електронен подпис, или персонален идентификационен код. И накрая едно важно уточнение за данъчните облекчения за деца. През тази данъчна кампания ще можем да се възползваме от досега действащите облекчения, които са 20 лева за едно, 40 за 2 и 60 лева за 3 и повече деца. От приетите вече от парламента по-високи и по-големи данъчни облекчения за деца пък ще можем да се възползваме евентуално при следващата данъчна кампания през 2022 година. Гергана Гайдарова за старта на данъчната кампания. Благодаря. В Испания втори ден температурите са необичайно ниски, а столицата Мадрид е под снежна покривка. Движението по някои пътища в региона е затруднено. Прогнозите сочат, че студеното време ще се задържи до неделя, а температурите може да паднат до минус 11 градуса. Жителите на испанската столица обаче приемат с усмивка снега и вярват, че снежната зима предвещава плодородна година. И Япония в плен на лошото време. Снежните бури през последните дни там нарушиха трафика по крайбрежието и оставиха десетки домакинства без електричество. Студеният въздушен фронт може да донесе опасни ветрове, високи вълни и силни снеговалежи в северната част на Япония. На места снежната покривка е повече от 90 сантиметра. А у нас синоптиците предупреждават за дъжд и поледици. В студиото вече е Владимир Ковачев. Здравей, Влади. Добър ден. Да, потвърждават се прогнозите за поредица от дни с валежи. Код жълто за значителни количества все още от дъжд остава в сила до края на деня в Западна България. А утре в районите с код жълто на картата ще вали вече сняг, а в комбинация с силния вятър ще има условия за преспи и навявания. В Югоизточна България се очакват интензивни валежи от дъжд. До кога ще вали след минути в прогнозата? Да, още от новините в петък сега. Илън Мъск вече е най-богатият човек в света, според Bloomberg. Основателят на компанията за електрически коли Тесла и на авиокосмическата корпорация SpaceX изпревари собственика на Амазон, Джеф Безос. Вчера акциите на Тесла отбелязаха рекорден скок с 7,4% и се търгуваха за малко над 811 долара. По информация на агенция Reuters, в сметката на Мъск има около 100
188 милиарда и половина долара с около милиард и половина повече от Безос. Експерти посочват, че причина за бързото забогатяване на Мъск, особено през последните 12 месеца, е бързото развитие на Тесла, която е значително по-скъпа от останалите автомобилни гиганти. От престижното издание Forbes обаче изчисляват, че първенството все още се държи от собственика на Амазон. А Теодор Ушев оглави класацията за най-забележителния режисьор в областта на анимацията. Анкетата е организирана от кураторите на анимационния фестивал Animac и културния център на Барселона. В нея участват 25 специалисти и историци от цял свят. В международната анкета водещи критици, журналисти, куратори и фестивални директори са определили най-влиятелните фигури в световната анимация за последния четвърт век. Резултатът след допитването е поставил на върха български аниматор, художник и режисьор Теодор Ушев. Самият Ушев коментира признанието си така. Да бъда начело на тази класация за най-влиятелен аниматор в света за последните 25 години е неочаквано за мен, признавам, не само защото аз съм в анимацията едва от 15 години, а защото в този списък има майстори до аени, от които съм се учил и пред които се прекланям. Аз не смятам, че съм по-добър от тях, но тази анкета ми дава утеха, че може би това, което съм създал през тези години и което толкова обичам да правя, е имало смисъл. С това престижно отличие се разделяме. Още новини може да откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи от екипа на новините. Приятен ден, довиждане!